Изкарах на мигачите копчето и ще слагам друго копче, на което пише NC 750 хекс. Стига и ти да видиш. Обаче, като го сложим, не се вижда. Кой файда, че пише NC 750 хекс, като чак тъй като направиш, тогава се вижда. Поне ще го фана там. Друго няма. Работи, но не се вижда. Вижда само, трябва да клекнеш долу. Така. Така трябва да направиш, да го видиш. Не съм много впечатлен.